Здравейте на канала Митендява Handmade. Днес ще си направим дръжка. Ето това са необходимите материали. Игла 3,5 мм, прежда и две кукички за закачване. Значи започваме на първата кукичка. Така, изваждаме си първата бримка и закачваме конеца зад нея. Завиваме конеца зад нея, за да може да започнем бримката. Правим общо 4 бримки. Това е първата. Дърпам конеца отзад, за да може да го вкарам под плетивото. Втора бримка. Трета бримка. И четвърта бримка. И сега ще ви кажа за един хак, който е много удобен и много правилно прави изделието. Правим една въздушна бримка и обръщаме от другата страна. Не вкарваме в първата, а във втората бримка. Изплитаме първа, втора, трета бримка и четвъртата бъркаме внимателно в последната бримка, за да може да бъде абсолютно правилно. Значи започваме от втората бримка и последната си я бъркаме накрая в последната бримчица. Ето, започваме пак отново с една въздушна, вкараме във втората бримка, пропускаме една всъщност, вкараме във втората, трета всъщност и сега е четвъртата, която отива най-отзад. И по този начин изделието ни, без значение какво е, чанта или дръжка или колан, става много правилно по този начин, като се плете. Последната. Всъщност, почти никой не ви ги казва тези неща. Това е един от хаковете, които са много удобно и много хубаво става абсолютно правилно плетивото нагоре. Ако искате и други неща, които аз сама съм си научила в плетенето, мога да ви казвам, може да пишете отдолу. Ако нещо ви интересува или мога да помогна с нещо, в коментарите. Ще се постарая да отговоря на всеки. Продължаваме. Надявам се всички да видяха как точно горе да остава плетенето. 4 примки във втората вкарваме и четвъртата си я изплитаме от последната бримка, като бъркаме в последното редче по този начин. Казвам. Отново. Сега изплитаме си изделието до необходимата дължина. Примерно при някой е 50 см за дръжка, други дръжки са 1,20 м, в зависимост от това как искате да си слагате чантата. Може на рамо или през тялото. Ето, това е необходимата дължина. При мен в случая е 50 см. И сега ви показвам как бримчицата, как да сложите другата кукичка, като обръщате плетивото по този начин. Поставяте бримката без допълнителна въздушна бримка.
И започвате вече да бъркате в първата бримка. При завършването е в първата бримка. Трябва да завършим с 4 бримки. Сега във втората бъркаме. И завършваме четвъртата бримчица. Така, значи това е крайният резултат, като изрязваме конеца до необходимото количество, което може, примерно, една игла пластмасова да вкарваме точно така по този начин, примерно, от тук. И от другата страна може с една запалка да изгорите краят, за да се залепи хубаво изделието, нали? И от двете страни по този начин. Благодаря ви.